Благодаря ви. Тук обаче вече е Хасан Адемов, който ние ще видим също, надяваме се, искрено, сега. Ама този път не беше прехода, предполагам, че сме. Кажете ми, преход ли е или какво е? Движи ли се или... Каш, каш. Каш. Добър вечер, казвам. Господин Адемов, отдавна сте в занаята, как се казва. Социалната политика, следите внимателно. Искам да ви, да ви попитам, знаете ли за този алианс, тази идея и как я коментирате? Този алианс, който предлага Европейска асоциация на профсъюзите, който горе-долу да се опита да издръбни заплащанията. Лука Византини беше току-що тук. Да, чух разговора. Генерален секретар на конфедерацията. Тази дискусия. Първо, добър вечер на вас и на вашите зрители. Очевидно е, че такава дискусия на този етап, става въпрос за дискусия, е необходима. И ако се слушат всички страни в решаването на този проблем, мисля, че се вземат най-добрите решения в интерес на всички европейски граждани. Очевидно е, че България и другите страни, които по-късно се присъединиха към Европейския съюз, водят политика на догонване на средните осигурителни доходи в Европейския съюз. Много по-ниски са от техните. По отношение на политиката по доходите чудеса не се случват. Така че трябва да сме достатъчно внимателни на базата на производителност на труда, на базата на нормално преразпределение. Но те казват, че Европа трябва да е малко по-отзивчива и като идват да правят фабрики и завори, тук да знаят, че не може сам без пари да го правят. Това е горе-долу. Това е двустранен процес. Очевидно е, че проблемите на пазара на труда са тези, които водят до едни или други решения на... Дайте ми за ТЕЛК решенията. Реформата, логиката на предложените правена и недоволството на хората с увреждания. Имаше промените в ТЕЛК, но наполовина, горе-долу. Кажете ми, какво трябва да направим в тази сфера? Между другото, имаме статистика, предполагам, че колегите могат да я пуснат, за да видим къде сме нашето ниво. Брой на инвалидните пенсии е 946 000, по данните на Министерство души. Брой на пенсионерите с водеща инвалидна пенсия 518 000, половин милион. Разходите за инвалидни пенсии са 1 милиард и 700 милиона. Това са инвалидните пенсии. Ние имаме данни и в Европа как стоят нещата. Бихте ли ги показали, колеги? Нека да ги видим. Хората с увреждания, Европейския съюз 13%, ние 13,5%, но за сравнение Белгия и Германия далеч повече над нас. Показвам го това, защото казват много ментета има, много фалшиви са. Като гледам данните, не са ни данните чак такива, че да се открояваме. Дори аз би си позволил да коригирам част от тези данни. Примерно за България процента 13,5% е при други базови параметри. Истинските инвалиди, тези 500 и колко години, които ги казахте ви, 518 хиляди да. Те са с водеща инвалидна. С водеща инвалидна пенсия. Останалото е добавки към пенсиите или така наречените социално-инвалидни пенсии. Mm-hmm. Така че коректният прочет на тези числа води до съвсем друга характеристика. 8% са инвалидите или хората с увреждания в България, откъде... които получават инвалидна пенсия. Господин Адемов, откъде е тази вълна, това настояване, този опит за внушение, че телковете са ментета, че се дават фалшиви документи, че едва ли не плащаме тонове пари и изтичат от хазната. Не е така. Тази дискусия за реформиране на системата на медицинската експертиза и експертизата на работоспособността тече от доста години, повече от 5-6 години. Активизира се тази дискусия във връзка с един, според мен, некоректно зададен алгоритъм в предизборната кампания преди последните парламентарни избори, когато Обединените патриоти заявиха, че в България има страшно много фалшиви инвалидни пенсии. Ние ще ревизираме всички инвалидни пенсии, казаха те тогава. На базата на спестените пари ще увеличим останалите пенсии. Това е, според мен, един некоректно зададен въпрос, на който се търси вярно решение, верен отговор. Това няма как да се случи по няколко причини. Според мен математически напълно безсмислен. Няма как да стане това. Първо, няма как да стане и практически, не само математически. Второто нещо, което е, не можем да твърдим, че има фалшиви инвалидни пенсии, без да има съответни доказателства за това. Вероятно,
Има такива, да, някъде има. Но четахме за село, в който всички страдат от епилепсия и туберкулоза едновременно. Така. Но това се случва навсякъде, предполагам. Сега, има едно нещо, което е много по-важно. Колегите от телковете, от НЕЛК, издават своите експертни решения на базата на медицински документи. Има съответната наредба, има правилник за приложение на тази наредба, които регламентират точно това как да се случи. Верно е, че там има неща, които трябва да бъдат коригирани. Например, тази граница от до, примерно от 50 до 70%, която позволява субективен елемент на преценка. Добре. Тези неща са, които могат да бъдат променени и те вероятно ще бъдат променени. Затова има съгласие между Министерството на здравеопазването и Националния съвет за интеграция на хората с увреждане. Но пак няма да има прегледи пред ТЕЛК, само в крайни случаи ще бъдат. Има прегледи, по принцип в ТЕЛК няма. Там има оценка на медицинските документи. А когато става въпрос за обжалване, тогава това, което казвате вие, няма да има прегледи. Но по-важният въпрос е друг. Когато се тръгва към една такава сериозна реформа... Защото Валери Симеонов казва, че са 150 000 души, 30% всички получават неправилно пенсия, схеми на лекари. Тръгваме на някаква война с тези хора. Какво се случва? Кой е казал, че... 150 000 души, според вице-премиера Валери Симеонов, или 30% от всички са мошенници. Негови думи. Това е... Казва не мошенници, а неправомерни пенсии, че схеми на лекари. Такова едно изказване трябва да бъде доказано. По съответния ред. Ако господин вице-премиера и тези, които настояват и твърдят, че 150 хиляди са фалшиви инвалиди в България, има си съответни органи, нека да ги сезират, да проверят тези 150 хиляди, телково решение дали са фалшиви или не. Има такава възможност да се направи. Ако обаче Едкан Гро гледаш тавана и казваш, че 150 хиляди от инвалидните пенсии са фалшиви, това за мен е съвсем несериозен подход. Защо го казвам това? Защото, пак повтарям, ако някой има информация за това, че има медицински документи, които са фалшиви, неверни, които не са истини, които са неверни, има си съответни състави в наказателния кодекс за издаване на документи с неверно съдържание. Да. Така че нещата тук тръгват от това обещание, че могат да се реализират всички инвалидни пенсии, да се спестят. Дори вице-премьера, другия вице-премьер от Обединените патриоти заяви, че могат да бъдат спестени 600 милиона, нещо, което е абсурдно. Как се правят тези изчисления? На базата на какви доказателства се правят? На базата, че са милиарди, близо 1,8 и те спятат една трета. Дискусията за това, дали тези пари, милиарди 700, се разходват правилно, те не са единствено и само за инвалидни пенсии, е съществена. Но в тази дискусия трябва да доминира твърдението на хората с увреждане, че в тази система нищо за хората с увреждане не може да се прави без хората с увреждане. А това, което е предложено, е точно по този начин беше направено. Примерно, концепцията за реформиране на експертизата на трудоспособността на Министерството на труда и социалната политика по някакви, макар и обективни причини, беше внесена в Народно събрание, съгласно едно решение на Народно събрание, в края на месец октомври миналата година, без тя да бъде съгласувана с Националния съвет за интеграция на хората с увреждане. И това предизвика гнева. Ние с доктор Дариткова, председател на Комисията по здравеопазване, се опитахме по някакъв начин да бъдем медиатори между хората с увреждане и двете министерства и направихме едно общо заседание на двете комисии, на което за заседание всички си казаха проблемите. Не мога да разбера. И въпреки това влязоха в режим на настояване тези промени да бъдат приети отново без консултация с хората с увреждане. Добре, това се констатирам. Просто не мога да разбера тази атака на Валери Симеонов. Нали, то към хора, които наистина са ощетени от живота. Но виждам, че и Васил Валев го казва това. Не, промените трябва да започнат категорично. Премаха нещо речено. Той казва Васил Валев, той е шеф на Асоциацията на индустриалния капитал. Да. Те пък защо? Сега, първо защото тези милиарди 700 са част от държавния бюджет, така че и работодателите имат отношение към това. Те правят осигурителни вноски. А как премахваме целият ТЕЛК? Сега. Има още нещо, което трябва да бъде казано по повод на тази дискусия. Когато искаме да направим реформа, трябва да сме наясно, че тези милиарди 700 милиона трябва да отидат при най-нуждаещите се.
По този въпрос има консенсус. Освен това, защо се върви и защо се така нагнети напрежение около тази тема? Първо, заради предизборното обещание, което патриоти държат сега във връзка с натиска на техните избиратели да го реализират. Има ли такъв натиск? И 200, има натиск от обществото, защото бяха обещани 200 лева, 300 лева пенсии, минимална пенсия за старши възраст, а това, което беше постигнато, е 200 лева. Ай, те търсят парите за тях, ще ги вземат от... Добре, разбрах. Е, няма как да ги вземат, защото няма това как да се случи. Накрая обаче... Има нещо друго, което също е важно. От сегашната ситуация са недоволни политици. Недоволни са хората с увреждане, недоволни са работещи в ТЕЛК. Затова се върви към сравнително бързо решаване на този казус. Един въпрос на крайни остава много време. Втората пенсия. Над половината от бъдещите пенсионери, които имат право на тази пенсия, ще получават под 30 лева. Така излезе. Нека да ви покажа данни. Нека да ги видим. Доходността на универсалните пенсионни фондове през години сме ги дали, разбира се, това от Комисията за финансов надзор. 2013 4,5%, 2015 няма и 2%, сега са близо 6%. Това е доходността на тези фондове. Рискуват ли хората след 50-те, тези, които имат тези фондове, наистина получат по 30 лева като втора пенсия? Това е уравнение с няколко неизвестни. Първо, въпросът е зададен по този начин, може да получи следния отговор. Зависи от много обстоятелства. Първото нещо, което е, тези, които първи ще се пенсионират, първата кохорта, родените между 60 и 65 година, които са някъде около 200 и няколко хиляди, близо 300 хиляди, те са се осигурявали не за 40 години, разбирам, колкото е предвидено, за половината година, така, за 20 години, за 19 години, след 21 година. Така. Освен това, в началото на техния осигурителен период, те са осигурявали върху 2% осигурителна вноска, която след това... Това са и тези данни пак от Комисията финансов надзор, 34 години, нали, точно ги гледаме по годините, натрупаните 2500, 3500, 3600, 700 лева. Не са сега, натрупани много. Сега, важното е, да се, една минута, важното е да се отбележи, че това е модел, при който парите в индивидуалните партиди, времето за осигуряване и коректното управление на тези средства, тази доходност, за която и ви говорите, водят до размера на пенсията. При положение, че първите кохорти са осигурявали по-малък период, върху по-ниски доходи, освен това, тази информация, която идва от Министерството на труда и социалната политика, е предимно за тези, които се осигуряват между минималния осигурителен и средния осигурителен доход. Защото има и максимален осигурителен доход. Вторачването в тези 30 или колкото там лева означава, че на нас не отбягва един друг много важен въпрос. И това с последни думи, кой? Да. Важният въпрос е, че разнообразието от пенсионни продукти, които трябва да получат осигурените лица, е важната тема, която трябва да се дискутира. И ще дискутираме отново, защото сега Билалов ще дискутира в Стани богат други въпроси. Може да го погледнем. Благодаря ви за това участие.